Утре, много рано сутринта, ще ходим с мама и с още една приятелка на мама на море за цяла седмица. И както винаги ще си делим багажа. И реших този път да сме с куфъра, за да носим колкото се може по-малко неща. И в този куфър ще съберем там за плаж нещата и нашите дрехи. И за да може да носим само куфъра и нашите чанти за ежедневие. И ще ви покажа целият процес, как го опаковам целият този куфър. Аз съм подготвила някои неща за слагане вътре. И трябва да намеря някаква схема сега, за да по такъв начин да сложа всичките неща, че да се съберат, но мисля, че ще успея. И първото нещо е лаптопа на мама, където едната част ще е за нея, а пък другата ще е за мен. Сега е ред на плажните неща и на връхните. Тоест като шал, като блуза мама си е взела. Ще ги събера тези шалове, те са 3 в тази чанта. Значи имаме спрей за защита, за лице 2, пак за тялото, мокри кърпи и балсам. Дали не сера да го сложа тук или тук. Така че за сега ще го отделя. И както и тези две неща, блузата и пончето. За сега ги отделяме тези неща и ще започна с моите дрехи да ги слагам. Ще да си взема 3 чифтабански. Двата са ето тук, черен и лилав с цветя. То е малко между лилаво и червено се видно. И един бял, който е там. И пликче за мръсни дрехи. И ето ги дрехите. За малко да си забравя пижамата. Добре, че взех на мама дрехите да ги сложа в куфара. Ще съм с тази пижама, която е комплект на Мики Маус и тези панталони. Тези два, единият е тефтер, другия е пак като тефтер и нещо такова, въпреки че пише книга на чудесата и ти се пише просто
в него. Ще сложа несера за плащото моите неща. Сами моите два несера, където един мисля да сложа гримове. Няколко гримове, защото може и да искам да си сложа през тази една седмица. И ето този несер за мен на лице, за такива те подобни неща. Това е всичко. А сега за гримовете, където ще сложи тези ластици. То пък най-важните неща забравих, където е парфюм. Чудех се дали голям да взимам, ама по-добре е този, защото те по-големите просто не мога да избера. И за устни. Тези неща е ясно, че ще са при мен. Аз трябва да сложа и два чифта сандали и трябва да сложа два несера, който един е мой, другия на мама. И мисля, че това. Има едно по средата, където се чуят дали да ги сложат тук. Но май няма да има така място пък да го затворя. И заради това ето така. Паваме тук и го затваряме. И моите сандали ги слагаме тук. И таман мога да сложа и на мама джапанките и двата несера при моите неща, защото остана място. Само да видя дали затваря. Защото ако сега затваря, би трябвало и по-късно да може да затваря. Надявам се. Хора. Той е до тук. Аз не мога да го затворя. Освен ако не го стисна. Тоест ако не го... Не знаех, че ще е такъв проблем. Добре. Така. Тупук. И всички размести така. Така. Хайде, какво толкова сега?
Добре, ще сложим тук. Ще се върна чак когато се опитам да затворя сега този куфар, а пък после ще го мисля как ще затварям после куфара с още поне 3 неща. Така че да по-късно. Куфара успях да го затворя. Пълен е. Остава само още 2-3 неща да сложа. Където ще е по-късно. И само махнах лаптопа, където на мама, където ще го носим така, но пак е по-добре, защото все пак ще носим по-малко багаж, така че е добре. И си махнах несера с кремовете. Аз и без това не се гримирам много често, така че не ми е чак толкова голяма загуба. Така, важното е, че се побра и всичко почти и го затворих най-накрая. А вие може да се абонирате, да харесате това видео, да коментирате нещо, каквото искате и очаквайте в следващия влог да разберете къде точно ще сме цяла седмица и ще качвам влогове оттам също и приятно гледане!